още за ситуацията по уста Москва, Вашингтон, следващите минути. Коментираме сега с политически анализатор Велизар Енчев, който вече е при нас. Добро утро, добре дошли в студиото на тази сутрин. Добро утро. Разнопосочни сигнали идват. От една страна американският президент Байден е уверен, че Русия планира нахлуване през месец февруари. От друга страна пък Кремъл отрича такова нахлуване. Как ще продължи играта на нерви според вас, господин Енчев? По-скоро американският президент Байден се надява и с действията на американската пропаганда да накарат Русия да направи тази фатална грешка и да влезе в Украина. Но всички данни и моят анализ показва, че Путин няма да направи тази грешка. Все пак украинският народ е част от руският народ. Грубо казано или по-точно хирургически казано, украинците са македонците на Русия. Но това е друга тема, за нея ще говорим след малко. Аз смятам, че това, което се случва в момента около Украина, и може би няма да прозвучи политкоректно във вашето студио, до голяма степен Путин има пълни основания да плоти такава политика. Бих искал тези думи да ги чуя в българския парламент, не знам защо не ги чувам. Какво имам предвид? Имам предвид, че в последните 20 години Русия твърде много търпя, най-вече заради грешките на нейните предшественици на Путин, Горбачов и Елцин, и беше обградена за тези 20-25 години от военни бази. Желязната завеса от Берлин се премести постепенно с влизането в НАТО на страни като Унгария, Чехия и Полша. Първо в Словакия, Чехия, Унгария, Полша, Литва, Латвия и Естония. И на практика Руската федерация е обградена по така наречения източен фронт. Не знам защо, може би за благозвучие го наричат източен фланг. Е обградена около 15 военни бази, от които видим се само 3-4. Най-вече в Румъния, в Литва, Латвия и Естония. Тези бази, естествено, представляват огромна военна опасност за Русия, тъй като само от една ракета, изстреляна хиперзвукова ракета, която се движи по терена, а не е балистична, може да достигне до Санкт-Петербург за 5-6-7 минути. А ако Украина влезе в НАТО, срещу което Русия решително се противопоставя, полетът на подобно оръжие е в рамките на 7-8 минути. Сами разбирате, че исканите на Путин НАТО повече да не се разширява, да не се разполагат настъпателни оръжия на украинска територия и в останалите държави в НАТО, най-вече Литва, Латвия, Естония, Румъния и България, е едно логично искане, на което НАТО трябва да реагира. До момента НАТО не реагира и за мен най-важното е как ще реагира Путин и какъв ще бъде този военно-технически отговор, за който се говори вече толкова дълги от Лавров и от руския държавен глава. Всъщност това е големия въпрос. Каква ще е реакцията на Русия на отказа на НАТО и на Байден да отговоря на тези искания? Само едно изречение в скоба да кажа, че същия този Путин, който вие наричате търпелив, анексира Крим преди много по-малко от 20 години. От международна правна гледна точка това се нарича анексия, а от политическа гледна точка се нарича логична реакция след преврата в Майдан. А що се отнася до международното право, то беше погазено още 2003 година месец март, когато британско-американската коалиция без валидна резолюция на ООН влезе в Ирак. Но тогава дори членките на НАТО, Германия и Франция, водени от Франция, така наречената Стара Европа, отказаха да пратят военни контингенти в Ирак, за разлика от новата Европа и от коалицията на желаещите. В България, между другото, сега има същата коалиция на желаещите. България, както виждаме, един от флагманите в нея. Да погледнем и към темата Северна Македония. Вие нарекохте украинците македонците на Русия. В този ред на мисли българите ще бъдат записани в Конституцията на Република Северна Македония. Това съобщава вице-премиерът по европейските въпроси на Северна Македония Боян Маричич. Означава ли това, че сме пред крачка от сваляне на ветото, господин Енчев? Означава, че сме пред крачка от капитулация. Защото в момента имаме една новина от сутринта или късно снощи. След малко заминава за Скопие делегация, водена от министъра на иновациите господин Лорер. И това посещение се случва броени часове, след като в петъчния ден македонският държавен глава Пендаровски удари такава пресница на България, която ни беше ударена в последните 30 години. Прие делегация на сепаратистката организация ОМО и Линден, забранена през 1999 година от Конституционния съд като сепаратистка партия. Същата тази организация осъди в България, мисля, че на три пъти в Страсбург. И този акт на македонския държавен глава днес е последван по библейския принцип, като ти ударят едната буза, подложи си и другата, от посещение на Лорер в Скопие. За мен това е доказателство за срива на имунната система на българската национална сигурност и на достоинството на българската държава.
след такова предизвикателство, такава провокация, да пратиш делегация в Скопие, вместо временно да замразиш отношенията. А какво се случи от българска страна? От българска страна, в съботния ден, ако не греша, Министерство на външните работи излезе, забележете, не с нота, която да бъде връчена на македонския посланник в София. То посланник няма, има време на управляваш. А излезе с едно съобщение Министерство на външните работи, в което, ако внимателно го погледнете и почетете, никъде не присъства името на македонския президент. Тоест, дори нашето външно министерство се бои да спомене неговото име, но все пак има някаква реакция, която трябва да се признае. В тази реакция има нещо много важно. В тази реакция се казва, че македонският държавен глава е погазил договора за приятелство от 2017 година. Аз бих уточнил, това пред мене. Той погази член 11 от договора за приятелство, в който член 11 от договора за приятелство се казва, че двете страни не могат да толерират дейността на сепаратистски организации, които развиват подривна дейност. И след всичко това, македонският държавен глава в неделния ден вчера заяви след вчерашното изявление, по-точно съботното на Министерството на външните работи, цитирам, че нито едно мое действие не противоречи на договор за добросъседство. Ето член 11, алинея 2 е нарушена. Има ли разминаване между позициите на премиер и президент в Северна Македония? Не, аз мисля, че те действат координирано. Държавният глава играе до доброто ченге. Кирил Петков, разбира се, играе една игра, която според мен ще доведе само до едно. Ще доведе до едно, както през 2017 година пуснахме Македония в НАТО без да изпълни нито едно условие, защото подписването на един договор, в който нямаше нито една фиксирана дата. Сега се опитват двамата, и държавния глава, и министър-председателя, да пуснат Македония в Европейския съюз, пак под евроатлантически натиск, както беше 2017 година, срещу виртуалното обещание да впишем, както казахте вие преди малко, българите в македонската конституция. Но това е кон за кокошка. Главният въпрос в българо-македонските отношения, единственият проблем е присвоената македонизирана българска история и българско културно-историческо наследство от средновековието до възраждането. Всичко останало са вторични проблеми. Важни, но вторични проблеми. Вие казвате, че всъщност новите управляващи са променили критериите и са занижили изискванията към Северна Македония. Това ли виждате Точно. В смяната на фокуса? Точно. Търговия, икономика, според вас не трябва да са движещи в момента за нашите земи? Икономиката е димна завеса, за да можем да пуснем Македония по-бързо в Европейския съюз, т.е. да дадем съгласие за стартиране на преговори за членство в Европейския съюз, за да не излежа като капитулация. Както през 2017 година, за което предупреждавах, ние подписахме този договор 2017 година. Не ние, правителството на ГЕРБ, разбира се, подписа този договор, за да има алиби да пусне без никакви условия Македония в НАТО, макар че Гърция знаем колко години води такива преговори. От международно правна гледна точка, това е азбучна истина. Първо се преговаря, след това се договаря и накрая се подписва договор. А ние първо 2017 подписахме договора и след това започнахме да преговаряме за спорните въпроси в историята. В този смисъл, веднага правя уточнение още веднъж. Президентът и премиерът по отношение на Република Северна Македония играят една и съща игра. И според вас кога може да се случи промяната на основния закон и ще успее ли новоизбрания премиер Ковачевски да събере мнозинство от 2/3 от гласовете на депутатите? Да, вчера има вече новина от Скопие. Заместник министър-председателят на македонското правителство, етническия сърбин господин Маричич, ако не греша, е заявил, че те са готови, вече са разговаряли с ВМРО ДПМН, да дадат съгласие и квалифицирано мнозинство за вписване на българите в Конституцията, заедно, забележете, заедно с такива народности, като египтяните. Има няколко стотин египтяни от страната на фараоните, ромите, гагаузите, черногорците около 200 или 300, сърбите, разбира се, което според мен ще бъде една сделка изцяло неизгодна за България. Откритите въпроси в лицето, в смисъл историческите проблеми, за които говориш, останат на втори план. Те вече са на втори план и това е една, според мен, своеобразна капитулация. За съжаление. Няма ли обаче да промени живота на хората с българско самосъзнание, на българите в Северна Македония и всичко това? В момента по официални данни в Република Северна Македония има около над 100 000 души с български паспорти. Бихте ли ми казали колко от тях се изясниха като такива в преброяването на населението в Република Северна Македония, за които вече имаме предварителни данни? Не знам дали има и 5 000 по предварителни данни от Македонския статистически институт. Това е друга тема, за която едва ли сега има време да разговаряме. Благодаря ви много за това участие.